Се казва Димитър, нека го чуем. Здравейте, казвам се Димитър Митев и съм ученик от 9 клас. Представям ви моето стихотворение, свързано с любовта. Написах го вдъхновен от любовта и магическата й сила в нашия живот. Сърце, купнеж, любов, наслада, така рисуват любовта. Но пък дали не значи друго, омраза, мъка, силна болка, отчаяност и самота. Макар да осъзнавам аз, че тежък кръст е любовта, купнея искрено за нея, жаралата да изгоря. Това страдание приемам, с готовност ще й бъда роб. И помислете само, колко странно устроен е човешкият живот. Водещата? Тереза Славова. Браво. Миляна ще ни сподели своето мнение по много интересна тема. Здравейте, аз се казвам Миляна Малева и съм ученичка в 10 клас. Моето есе на тема "Нещата, на които не ни учат в училище" разказва за малките, но важни неща в живота ни, които често са пренебрегвани. Нещата, на които не ни учат в училище. Училището е етап от живота ни, който оставя следа за цял живот. Той е големият старт и опора за всеки един от нас и ни учи на много неща. На заден план обаче остават значими уроци, с които не сме запознати. В живота идва един момент, когато малко или много се разочароваме от себе си. Това обикновено е времето, когато напуснем училище. Разочарованието е свързано с факта, че нищо вече не е както преди и животът, който сме свикнали да имаме, вече е друг. Какво имам предвид? Искам да кажа, че вече се превръщаме в самостоятелни хора, които сами трябва да се грижат за себе си и да решават проблемите си. Да идва един момент, в който се оказва, че не сме готови да направим тази голяма крачка и че не сме подготвени за важни решения. Разбираме, че животът е школа, различно от училището и че уроците й са много по-трудни за разбиране. От тук нататък взимаме най-важното решение, като какви личности да се изградим. Като ученици често ни се случва да правим грешки. За щастие те са поправими. Учителите са тези, които ни дават втори шанс. Прощават ни понякога, когато забравим за домашното или когато закъснеем рано сутрин. Животът обаче рядко ни опрощава грешките и да го направи обикновено е цената на нещо. Дали ще е загуба на средства и време или дори загуба на близък човек. Така става и с всички тези шофьори, които след употребата на алкохол се качват зад волана. В случаите, когато катастрофират, освен че излагат на опасност самите себе си, въвличат и невинни хора в грешката си. Ако имат късмета да оцелеят, то те живеят така наречения втори живот, който винаги им напомня за случвалото се психическите, а и понякога физическите травми, които остават завинаги. Животът е учител, който не може да бъде конкретизиран какъв е. Понякога е твърде взискателен, искайки от нас максималното, без право да допускаме грешки. Когато е ядосан, ни дава за домашно да се справим бързо с проблеми и изпитания, които не винаги са лесна задача. Едно е сигурно обаче. Не обича лъжите и наказанията за тях са тежки. Хората са научили този урок много отдавна и от тук се появява поговорката "на лъжата краката са къси". Колкото и да е добре измислена и изречена лъжата, рано или късно се разкрива, а последиците от нея са сериозни. Урок, който има голям приоритет, е учтивостта и способността да използваме правилните думи в дадена ситуация. Най-често тези малки неща са пренебрегвани, но всъщност ролята им в човешкия живот е голяма. Понякога едно обикновено добър ден и довиждане или просто една усмивка ни предават един особен чар, който околните забелязват и ценят много. В народните приказки винаги има много смисъл, скрит на пръв поглед глупавите или комични житейски ситуации, в които попадат героите. Приказката за мечката и дърваря е нагледен пример за това, как лошата дума никога не се забравя. Ето защо важен урок, който трябва да запомним е, че винаги трябва да премисляме това, което казваме и да преценяваме дали е подходяща ситуацията, за да го изречем. Защото, както става ясно от приказката, всичко друго отминава, но лошата дума никога не се забравя. Всеки ден се сблъскваме с ситуации, които ни изпитват. Било то като ученици в училище или като големи хора, винаги получаваме оценки. Разликата е, че лошата оценка по химия, например, винаги може да се поправи с по-добра, но оценката, която получаваме от хората, трудно може да бъде променена и поправена. Освен, че хората коментират външния ни вид, те също обръщат внимание и на поведението и отношението им към околните. Имаме способността да откоряваме кое е хубавото и кое е лошото някого и според това да изградим мнение за него. Най-лесно се преценява човек в критична ситуация, когато показва истинската си същност. Ето защо, освен че трябва да бъдем винаги себе си, трябва и да се учим от грешките, и от своите, и от чуждите, за да бъдем по-добри хора. Философът Конфуций е казал: "Животът е най-добрият учител". Много хора, без дори да знаят чия е тази мисъл, също го потвърждават. За разлика от останалите учители, с които прекарваме известен период от време и после ни остават само хубавите спомени с тях,
Учителят, наречен живот, остава завинаги някъде в нас, някъде около нас и продължава да ни учи. Често ни доказва, че не знаем всичко и че винаги има какво повече да научим.